Здравейте, аз съм Станислав Пълнов и съм брокер-собственик на Remax Experience в град Пловдив. След 8 години като агент на Remax дойде време за нова крачка в кариерата ми. Защо избрах да продължа пътя си като част от Remax? Ако правиш нещо, то какъв по-правилен начин от това да го правиш с най-добрите в тази сфера? Здравейте, аз съм Даниел Андонов и съм брокер-собственик на Remax Experience в град Пловдив. Повече от 7 години съм част от мрежата на Remax. Кариерата ми започна като агент на движими имоти, а сега е време за ново предизвикателство. Това да издигнем експириенс на друго ниво. Да си част от нещо по-голямо от теб, да можеш да разчиташ на най-новите технологии и иновации в бизнеса, са само част от предимствата, които ме мотивират да се развивам в семейството на Remax. Ако искате да бъдете в успешен екип, Присъединете се към нас!